Това е туториал как да отключите своя фабрично заключен iPhone 4 благодарение на Gateway Chip SIM Unlock. За теста ще ползваме карта на Viva.com, която е пригодена от стандартна карта. Независимо дали използвате стандартна или microSIM карта, тя трябва да бъде допълнително изрязана, за да пасне в Gateway чекмеджето. Изрязването трябва да стане в горния десен ъгъл. Уверете се, че картата е паснала добре в чекмеджето и не надига допълнително, както и че контактува през цялото време с чипа, защото в противен случай анлока няма да се получи. За теста ще ползваме фабрично заключен iPhone 4, версия iOS 4.3. Стартирате устройството и изчакайте да се зареди. Докато устройството зареди, искам да кажа, че ако имате пин код на своя iPhone, на своята SIM карта, трябва да го махнете, защото проверката за пин код пречи, когато правите unlock. След като направите unlock, можете да махнете, да си сложите наново пин кода. След като стартирате устройството, трябва да се появи менюто с инструкция от Gateway и да натиснете Accept. След това изчаквате 15 или повече секунди преди да наберете 112. Минаха 15 секунди, затова ще наберем 112. Изчаквате 2-3 секунди преди да затворите. След което отивате в Settings и активирате Airplane Mode, след което го спирате максимално бързо. Това действие трябва да се повтори 2-3 пъти преди да се получи Unlock. Нашият фабрично заключен iPhone вече работи с VivaTel. Благодарим ви, че се свързахте с Viva.com. Вашето обаждане може да бъде... Сега ще покажем и версията на софтуера на нашия iPhone. .4.3 Baseband 4.10.01.